Баща ми е човека, който първи в нашата фамилия е започнал да се занимава с това изкуство и занаят. И това, което съм видял и това, което съм продължил нататък, то е основа, продължение от това, което той ми е предал. Така че мога да кажа, че от малък съм запознат с тъмните стаи, с проявителите, с фиксажите, с фотоапаратите. Просто съм израснал с тях. Така че мога да кажа, че откакто се помня, може би. Най-добрите ми постижения са в тази област, в която се опитвам по някакъв начин да предам човека в неговата среда социална. Може би там така се чувствам на този етап. За мен човека е основно движещо тяло на нашата Земя и планета. И за мен човек е просто също като една природа. Той има своята пролет, своята есен, той има своите настроения. Слънчев е, когато се усмихва, мрачен е, когато вали и гърми. Така че, според мен, в човека са вплетени почти всичките природни явления и събития, които ни съпътстват в нашия живот. Мисля, че той е... И за мен, по принцип, всеки един човек е отделна планета, отделна така микрочастица от цялата Вселена, която ни обгражда. И за мен няма един човек, който да се повтаря с друг. Всеки един си индивидуалист. И това, че ти успяваш в един момент да спреш този миг от неговия етап и развитие, жив момент, това значи, че ме е впечатлило с нещо. И съм искал да го направя достояние на по-голям кръг. Аз определено мога да кажа, че е трудно. Определено това, което правиме в момента, го чувствам като едно време, както рицарите са поемали към някакъв кръстоносен поход. И аз мога да кажа спокойно, че се чувствам като фотографите специално са като рицари, които са дошли от мрака на своите лаборатории. Такъв се чувствам аз, защото точно това време, в което ние се опитваме нещо да твориме и да показваме, се сблъскваме с хиляди неуредени неща. Не във фотографията, по принцип в социалната сфера говоря. И хубаво би било, когато човек има желание и възможност да отдели време за това изкуство, да поиска да закачи една фотография така, с желание в своя офис, в своя дом, да украси, да допринесе нещо. Хубаво би било за нас, защото това е явление специално, към което ние се стремим сега в момента в България да обърнем внимание към нас, е общо прието в почти по целия развит свят.
Най-силното изживяване това е да отвори така наречената тъмна кутия с проявителя и да види, че това, което се е опитал, искал да запечата и да заснеме, се е получило така, както точно той на него му се иска. Може би това е един от най-хубавите моменти на фотограф. Защото вижда, че е успял. Тъй като имам един приятел фотограф, той казва, че така фотографията е тъмна идея. Значи, какво правиш, какво строиш, просто не можеш да прецениш и не можеш да разбереш, докато не погледнеш филма вече. Как е станал. Може би това е най-хубавият момент.